Страданието не е доказателство за отсъствие на Бога, а сцена, на която Той действа скрито. Бог не е автор на злото, но го допуска, за да разкрие по-дълбок смисъл. Човешкото сърце често разбира вечността именно чрез болката. Светът е паднал, а последствията от греха засягат всички. Страданието е плод на свободната воля, а не на Божията жестокост. Любов без свобода не е любов, а принуда. Бог допуска трудности, защото гледа отвъд настоящия момент. Ние виждаме днес, Той вижда вечността. Това, което боли сега, може да спаси душата утре. Болката разкрива истинското състояние на сърцето. В благоденствието човек лесно забравя Бога. В изпитанието се ражда истинската молитва. Страданието смирява гордия и събужда заспалата съвест. Без сътресение много хора никога не биха потърсили истината. Понякога болката е последният зов на милостта. Бог използва трудностите като духовен инструмент. Както златото се пречиства чрез огън, така и вярата чрез изпитание. Ценността се разкрива под натиск. Не всяка болка е наказание. Много страдания са школа, не присъда. Бог възпитава, а не унищожава своите деца. Христос сам влезе в човешкото страдание. Той не наблюдава отдалеч, а сподели болката. Кръстът е отговорът на Бога към въпроса за страданието. Ако Бог избяга от страданието, Той би бил далечен. Но Той избра пътя на сълзите и раните. Това доказва Неговата съпричастност. Страданието ни учи да не се уповаваме на себе си. Когато силите свършат, започва доверието към Бог. Там се ражда истинската вяра. Болката разрушава илюзията за контрол. Човек разбира, че не е господар на живота. Това отваря място за Божието водителство. Бог допуска страдание, за да спаси от по-голяма гибел. Временното страдание може да предотврати вечна загуба. Любовта понякога реже, за да изцелява. Много от Божиите служители са минали през тежки изпитания. Йосиф, Давид, Йов, апостолите. Страданието не ги спря, а ги подготви. Без болка човек рядко развива състрадание. Страдащият разбира страдащия. Така се ражда истинската любов към ближния. Бог не обеща живот без трудности. Той обеща присъствие сред тях. Това променя всичко. Страданието изважда наяве скритите идоли. Когато те паднат, остава само Бог. Това е болезнено, но освобождаващо. В болката човек започва да задава вечни въпроси. Кой съм аз? Защо живея? Накъде отивам? Тези въпроси водят към истината. Бог допуска тъмнина, за да се види светлината. Без нощта звездите остават скрити. Така и надеждата блести в мрака. Страданието ни учи на търпение. То оформя характер, а не просто чувства. Бог изгражда вътрешния човек. Много пъти болката спасява от самодоволство. Тя разбива фалшивия мир и води към истински покой в Бога. Бог не се радва на човешката болка. Той е близо до съкрушените по сърце. Неговото сърце страда с нас. Страданието разкрива границите на земното. Този свят не е крайната цел. Той е път, не дом. Болката ни учи да ценим доброто, здравето, мира, любовта, често ги осъзнаваме едва след загуба. Бог използва страданието, за да очисти мотивите. Остава това, което е истинско. Лицемерието не издържа на огън. В трудностите човек се научава да слуша. Шумът на живота утихва. Гласът на Бога става по-ясен. Страданието не отменя Божиите обещания. То често е пътят към тях. Обещанието минава през кръста. Бог допуска болка, но поставя граници. Тя не е безсмислена и безкрайна. В Неговите ръце всичко има мярка. Чрез страданието се разкрива истинската надежда. Не тази в обстоятелствата, а в Бога. Тя не се срутва. Болката може да направи сърцето по-меко или по-кораво. Изборът остава в човека. Бог използва страданието, за да изгради свидетелства. Животът, минал през огън, говори силно. Такова свидетелство докосва други. В изпитанието човек разбира кое е важно. Много второстепенни неща отпадат. Остава същината. Страданието ни учи на смирено упование.
Не на отчаяние, а на доверие към Бог въпреки всичко. Бог не винаги обяснява причините, но винаги предлага присъствие. Това е по-дълбок отговор. Кръстът показва, че страданието не е краят. След него идва възкресение. Бог винаги има последната дума. Болката може да стане място на среща с Бога. Там, където всичко друго се е сринало, Бог остава. Страданието разрушава фалшивата сигурност и насочва към истинската опора. Тази, която не се клати. Бог използва трудностите, за да ни отдели от греха. Това е болезнено, но спасително. Грехът убива. Бог лекува. Човек не расте най-много в удобството, а в изпитанието. Там се изгражда сила. Страданието ни учи да чакаме. Да не изискваме всичко веднага. Божието време е съвършено. В болката се ражда истинска молитва. Неформална, а отчаяна и искрена. Такава молитва достига небето. Бог допуска страдание, за да ни приближи, не за да ни отблъсне. Това е парадоксът на любовта. Много от най-силните хора са минали през сълзи. Те не са счупени, а пречистени. Болката ги е оформила. Страданието показва колко крехък е човекът и колко велик е Бог. Това води до поклонение. Бог използва болката, за да ни научи да прощаваме. Непростената болка става отрова. Прошката освобождава. Без страдание думите за надежда биха били празни. Преживяната болка им дава тежест. Така истината става жива. Страданието не е безцелно в Божиите ръце. То е част от по-голям план. План на изкупление. Бог вижда края още от началото. Ние виждаме само пътя. Това изисква доверие към Бог. Болката ни учи да бъдем зависими от Бога. Не от силата си. Не от ресурсите си. Страданието разкрива стойността на вярата. В лекото тя е теория. В трудното става реалност. Бог допуска сълзи, но ги брои. Нито една не е напразна. Всички са стойностни. Болката може да съкруши или да изгради. Разликата е в това къде гледаме. Към себе си или към Бога. Страданието ни напомня, че сме пътници. Този свят не е окончателен. Очаква ни по-добро. Бог използва болката, за да ни очисти от самодоволство. Да ни направи чувствителни към Него. И към другите. В изпитанието се проверява истинността на вярата. Не думите, а постоянството. Не обещанията, а доверието. Страданието може да отвори врата за служение. Този, който е изцелен, може да помага. Раните стават източник на утеха. Бог не бърза, но не закъснява. Той действа точно на време. Дори когато не разбираме. Болката ни учи да ценим Божията благодат. Когато нямаме друго, тя става всичко. Страданието не променя Божия характер. Той остава добър. Дори когато пътят е труден. Бог използва трудностите, за да изгради доверие. Не в обстоятелствата, а в Него самия. Без страдание много истини биха останали теоретични. Болката ги прави лични и дълбоки. Страданието ни учи да търсим помощ. Да не носим всичко сами. Бог работи чрез общността. В болката човек разбира стойността на утехата и се учи да утешава. Това е плод на изпитанието. Бог допуска страдание, но не ни оставя сами. Неговото присъствие е обещано и вярно. Болката може да изостри духовния слух. Човек започва да разпознава Божия глас сред хаоса. Страданието разрушава фалшивите надежди, за да остане истинската. Тази, която не посрамва. Бог използва изпитанията, за да ни направи зрели. Не повърхностни вярващи, а устойчиви. Болката ни учи да се молим с постоянство. Не само когато е лесно, а когато е тежко. Страданието разкрива границите на човешката мъдрост и величието на Божията. Това води до смирение. Бог допуска тъмни периоди, но не за да ни унищожи, а за да ни изгради, с цел и любов. Болката може да бъде място на обновление. Когато старото си отиде и новото се роди. Страданието ни учи да живеем ден за ден. Да се уповаваме всекидневно. Не на вчерашни сили. Бог използва болката,
за да разруши фалшиви опори и да постави истинска себе си. В изпитанието човек се учи на благодарност. Дори за малките неща. Това променя сърцето. Страданието не е доказателство за Божие отхвърляне. Често е знак за Негова работа. Бог вижда смисъл там, където ние виждаме хаос. Неговият план не се проваля. Дори в болка. Болката може да събуди духовен глад. Този глад води към Христос и към живот. Страданието ни учи да обичаме посилно, не повърхностно, а жертвено. Бог допуска изпитания, за да ни научи на послушание. Послушание, родено от доверие към Бог, не от страх. Болката може да стане свидетелство. Не чрез думи, а чрез живот. Страданието ни учи да не съдим бързо. Всеки носи своя кръст и своята борба. Бог използва трудностите, за да ни научи на вярност. Дори когато не разбираме, дори когато боли. В болката човек се учи да чака Бога. Не да го изпреварва, не да се отказва. Страданието ни показва колко ценна е надеждата. Тя е котва за душата, стабилна и сигурна. Бог допуска болка, но обещава утеха. Не винаги веднага, но винаги на време. Болката може да изкорени горчивина. Ако я предадем на Бога, тогава идва свобода. Страданието ни учи да гледаме нагоре. Не само около себе си, там е отговорът. Бог използва изпитанията, за да ни оформи по образа на Христос. Това е висша цел и вечна. Болката ни учи да бъдем търпеливи с другите. Защото знаем какво е трудно. Това ражда милост. Страданието не е краят на историята. То е част от пътя към слава. Бог допуска сълзи, но обещава радост. Тя идва след нощта с утрото. Болката може да ни направи почувствителни към Божията воля. Да разпознаваме посоката и да следваме. Страданието ни учи да ценим вечността. Да не се вкопчваме в преходното. Това освобождава. Бог използва трудностите, за да ни подготви за повече. Повече отговорност. Повече служение. Болката ни учи да се уповаваме на обещанията. Не на чувствата, не на обстоятелствата. Страданието може да стане място на победа. Не чрез сила, а чрез вяра. Бог не допуска нищо напразно. В Неговия план всичко има смисъл. Дори когато е скрит. Болката ни учи да обичаме Бога заради Него самия. Не заради даровете, а заради присъствието Му. Страданието оформя вечна перспектива. Поглед отвъд настоящето, към обещаното. Бог използва болката, за да ни приближи към сърцето си. Там има утеха, там има мир. В края на пътя страданието няма последната дума. Любовта на Бога има, и тя побеждава.